доколкото съм изследвал, аз това име никъде не го срещнах по документите. Срещам Тодор Икономов, срещам Ана Икономова, срещам една друга, една арменка. И така не можах. Гледах Нансенови паспорти на арменците. Не мога да го видя. Сега, историка на арменската общност в Пловдив, лека му пръст, нали, Бая Гоб Гелигян, твърдеше, че Верен, такова мъжко име няма. Трябва да е Вероник. Сега, възможно е да е известно време да е имала такава собственичка, нали, въпреки, че и още една собственичка е посочена, Будучан. И да го е имал, нали, той не е бил български поданик. И вероятно за това го няма официалните документи на общината. Къщата много прилича на Осликовата къща в Копривщица. Много прилича, дори и някои от резбити напомнят с нещо това, което виждам там. Предполага се, че е 60-те години на 19 век, но може и да е малко преди 1860-та година. Невероятна е къщата, просто тя е една от най-красивите, естествено, паметник на културата от национално значение. Реставрацията върви много трудно. Две години е изписването. Две години, защото наистина много са. Тук са, гледам на реставраторите колко труд са положили, за да може да разкрият отделните орнаменти, за да възстановят на някъде. Просто нищо не е имало на много места. За да може да се възстанови цялата картина. Тя преживя доста сериозно сътресение след промяната. Имаше нови наематели с Федерацията по бокс. Нали, и има следи от това присъствие. 1962 година изцяло е привършила реставрацията на къщата и вече тя е предоставена на Съюза на българските художници. И тогава вече Пловдивското дружество решава, понеже има един млад художник, който ти първо ще се развива, Димитър Киров, на горния етаж и на отстаите да се даде за негово ателие. 1974 година се прави една адаптация на къщата, вече за да може да посреща и гости от чужбина. Има запазени снимки, японски художник тук на двора седнал и рисува. И той е един от големите японски художници, много известните.